невероятно усещане. То докато не се изпита, няма как да човек да разбере наистина. Аз като юнош на Локомотив, който цял живот съм израснал на Лута, просто за мен е нещо, една сбъдната мечта и мога да кажа сигурно, че в кариерата ми това е най-щастливия момент и просто ще го помня цял живот. Това е наистина награда за целия отбор, който се труди усърдно. Всички говориха, чужденци, българи, не знам си какво, просто показахме, че сме едно цяло. Изключителен характер, искам да благодаря на всеки един от момчета, че така сбъднаха тази моя мечта. Феновете за пореден път скандираха твоето име, вдигате във въздуха, много се радваше тогава. Може би това е, искам, това е истината искам, на футбол. Искам да им благодаря и така тази купа не е само за нас, тя е за целия цялата черно-бяла част от Пловдив. За всеки един от тези момчета и момичета, които дойдоха да ни подкрепят. Сега искам да празнуваме този финал, си говориш, че исторически ще се помни десетилетия напред. Просто остава една емоция, една тръпка. Винаги, когато се сетим за този матч, ще имаме усмивка на лицата си. Много хора казаха, че Ботев са фаворити. Това помогна ли ви в определен момент? Смятам, че хората, които не разбират от футбол, може да кажа, че Ботев е фаворит. Това дерби годините е доказало, че няма абсолютно никакъв шанс да има фаворит. Много хора бяха вперили погледи в Тошко Неделев. Смятам, че го натразирахме и като отбор показахме повече характер, повече мъжество и смятам, че е напълно заслужено ликуваме с купата. Мерси.